Масов протест се проведе в Белград срещу добива на литий в страната. Цяла нощ от две от гарите в сръбската столица бяха блокирани от демонстранти. Сръбският президент Александър Вучич заяви, че протестът не е екологичен, а политически, като целта е свалянето му от власт. Заради демонстрациите той свика кризисния щаб. Повече за недоволството в Сърбия от Биляна Бонева. 40-дневният ултиматум, който протестиращите дадоха на правителството на Сърбия да спре разрешителното за добив на литий, завърши с масово недоволство по улиците на Белград. Тази мина ще донесе само разруха. Приказките за икономическо величие на Сърбия са същите, като приказките, че добива на диаманти ще направи Южна Африка богата. След двугодишно блокиране, правителството в Белград даде разрешително за добив на литий в Западна Сърбия на Рио Тинто. През 2022 британско-австралийската компания получи лиценз, но проектът беше спрян заради протести. Не може да се прави мина във ферми. След 30 години това място ще се превърне в пустиня. Земеделието от този район ни носи повече, отколкото ще ни донесе мината. И освен това не вреди на здравето на всички. Добиването на литий, който се използва при производството на мобилни телефони и електромобили, трябва да започне в долината на река Ядър. Когато бъде открита мината, тя ще бъде най-голямата в Европа. Очакванията са да бъдат задоволени 90% от нуждите от литий на континента. Огромен добив, който според природозащитници ще предизвика голямо замърсяване в Сърбия. Патриотизъм е да се бориш за чиста вода, за чист въздух и за незамърсена земя. Преди дни сръбският президент съобщи, че е получил предупреждение от Русия, че протестиращите готвят преврат срещу него. Днес Вучич заяви, че протестът е преминал в демократична атмосфера. Но все пак, насилие е имало. Блокирането на новата международна ЖП гара Прокоп, както и гарата в Нови Белград, и блокирането на магистралата не бяха принос към демокрацията, а подигравка с нея. За арестуваните протестиращи Александър Вучич обеща съд, защото са извършили тежки престъпления.